каква степен, но тъй като гражданите се вълнуват малко по-подробно по нея, нямам намерение да предлагам увеличение на местните данъци и такси и такса битови отпадъци през 2024 година. Признавам си, че това беше трудно решение. След малко ще кажа защо, но водени от желанието да бъдем максимално полезни на гражданите в един тежък за тях период, период на немалка инфлация, взехме това решение. Надявам се, че ще получа подкрепа за него от общинските съветници. Аз вече споделих в една работна среща това свое намерение пред тях. Ще припомня, че в община Троян увеличение на имуществените данъци не е предлагано от момента, в който аз станах кмет от 2011 година. Нещо повече, имаме намаляване на определени данъци през 2012 година с 14% беше намален данъка върху превозните средства. През 2013 и 2015 година намалихме патентния данък, а 2017, 2021, 2022 и 2023 година намалихме данъка върху такситата, като последните три от тези години получихме разликата от държавния бюджет. За последните 12 години няколко пъти е увеличавана такса смет. Това е свързано с увеличението на минималната работна заплата и с увеличението на цените на горивата. Много сериозен натиск върху такса смет имаме от последните два елемента, за които говоря, тъй като знаете, че минималната работна заплата ще бъде увеличена от следващата година близо 20%. А такса смет е цена на услугата смето събираме и нарастването на себестойността, естествено, само по себе си прави създава предпоставки за увеличаване на такса. В 2024 година вероятно ще имаме ръст и в цените на горивата. Направихме много сериозен анализ и макар, че предприемаме известен риск, се надяваме да успеем да се справим с такса смет, без да преливаме средства от бюджета на общината, нещо, което правят почти всички български общини. Разбира се, тези стъпки ще повлияят и върху разполагаемата сума в бюджета на общината, но силно се надяваме да се справим, като се умеем да привлечем повече външни средства, европейски от плана за възстановяване и устойчивост, от оперативните програми, които надяваме се най-после да тръгнат през 2024 година, и от държавния бюджет. В същото време, през годината, която предстои, имаме намерение да засилим мерките, свързани с събираемостта на данъка и на таксите. Ние имаме събираемост на имуществените данъци на такса смет близо 10 пъти над средните за страната. Въпреки това, ще предприемем определени стъпки по отношение на проверки на място, така че да можем да увеличим събираемостта. Една добра новина, която признавам си, много ни радва. Тя пристигна при нас на вечерието на патронния празник на училище Климент Охридски и буквално вчера беше потвърдена от Министерство на образованието. Получихме покана за представяне на документи за сключване на договор за финансиране на един мащабен проект, може би от мащабните проекти на мандата, за реконструкция на училище
климат Охридски. Радва ни, защото ние се поставяме за цел реконструкция на, в мандата на две основни училища. Училище Климент Охридски, училище Васил Левски Черни 8. Това са единствените останали училища без енергийна ефективност в една добра степен. В началото на настоящата година, на 20 февруари, ние подадохме проектно предложение за финансиране на проект модернизация на средно училище Климент Охридски Троян. Общата стойност на проектното предложение е 4 499 765 лева с включен ДДС. Училище Климент Охридски известно е, предлага образование на 597 деца, като към него ежедневно пътуват 74 ученици от малките населени места, като Врабево, Борино, Шипково, Балканец, Билиш и други. За пътуващите ученици е създадена целодневна организация на учебния процес. Училището разполага с 4 компютърни зали, но няма създаден STEM център, което... Добре. Една от целите, които си поставяме с този проект. Всъщност, заедно с изграждането на нова STEM среда, чрез проекта ще бъде постигната нова енергийна ефективност на сградата. Естествено, успоредно с това е реконструкция и естетизиране на средата. И се надяваме по този начин да създадем една още по-подкрепяща и мотивираща образователна среда в училището. Заедно с това, в рамките на друг тип финансиране, очакваме в рамките на мандата да успеем да изградим по модела на обединеното хранене в детските градини, база за обединено хранене на учениците в троянските училища, тъй като столовата храна, топлата храна е изключително важна за децата, които са на целодневен учебен процес. И в това отношение работим също. Може би да спра до тук. Ако искате сега да отправите въпроси.